Кое е интересното? Аз наблюдавам с огромен интерес това, което се случва в Съединените щати и това, което прави елита, чийто говорител е Тръмп. До сега така наречените световни хегемони винаги са си отивали с реда, който те са създали и от който те са били бенефициенти. Така е било с Великобритания, така е било с други европейски страни, Франция, преди това и така нататък. В този случай досегашният доминион, Съединените щати, които, разбира се, бяха създали една система, която ги обслужваше изцяло и което носеше крисимото наименование глобализация, съзнателно торпилират и разрушават този ред. Защо? Защото те са си дали сметка, че те могат да потънат с него. Следователно, ако те искат и имат шанс да бъдат, ако не е световен доминион, то поне е една от важните сили в новия свят, който се задава и чието идване е неотвратимо, то най-умната политика не е да се вкопчеш за старото, защото ще отиде заедно с него на дъното, а да го разрушиш и да бъдеш, така да се каже, в авангарда създаването на новия свят. И това не е някаква теория на конспирацията. Нашите хора не четат. И въобще много хора не четат. Това, нали знаете, че мисленето причинява болка, затова се избягва. В стратегията за националната сигурност на Съединените щати това е написано ясно. Изключително ясно. Общо взето, Съединените щати ще бъдат като една голяма акула, заедно с други такива хищници в Световния океан и всеки ще отнеме това и ще заръфа това, което може.